Не се ли чуваме? Пускам лайфа. Случва ли се? Един онлайн. Двама. Дай му. Всъщност, който не разбрал какъв лайф пускаме, с Никола Белия, всъщност, сега ще го видите, Чичо Нико, си правим сникър батъл. Тоест, избрахме си едни 10 теми, на които да говорим. 10 теми за кецове, за различни случаи. И така. Двамата си показваме на 3-2-1. Чакам го сега да се появи и всъщност като минат 1-2 рунда ще разберете. Имам нужда от вас, които сте онлайн в момента, да гласувате кой от нас ще победи. Алгоритмчето, здравей, алгоритмче! Я да видим кои други са вътре. Ако някой не знае за какво говорим, да пише и пак ще му обясня цялото нещо. Правим сникър батъл в 10 рунда с Никола Белия. Сега ще ви изброя рундовете всъщност. Тук ми е телефона. За спорт, за дейли, за клуб, за флексване, битър, парк или планина, за сняг, за среща по мъжки и за зомби апокалипсис всъщност. Ето, request, видео, view, call life, Никола. Чакаме. Ето го. Добър ден. Ти що влезе през читърския профил на Foodcourt? Щото така. Щото го можеш. Сега излиза, че се едно, нали, ти си там в магазина и си теглиш някакви моделчета и ми показваш. Еми не, те са толкова, всичките са битнати ап, че няма как да изглежда се едно съм ги взял от магазина. И плюс това супер. Са такива, това е. Такива релизи, които скоро не са се случвали. Абаче, да, моля ти само една молба за хората, също искам да помоля, за да, защото им изчете току-що категориите. Може ли да размениме, да почнем 1 и 5 да ги смениме? Тоест, искаш да ги сменим или да почнем от 2 и после ще минем до 1? Не, нека ги сменим. Добре, т.е. Да почнем с битър. Категория за битър. Да почнем с битър. И... чакай да ги разменя. Оп. И пети. Аз съм подредил куршумите тук. Аз много се наложи да ставам. Все едно ставам. Добре. Да обясним ли още веднъж? 60 човека ни гледат с Никола, който виждате на долното екранче. Ай така, можеш да си пуснеш пръста отгоре. Ето го Никола. С Никола. Добре. С Никола си правим сникър батъл. Тоест, в 10 рунда показваме любим наш кец, който носим за определени случаи. Нали така? Така ли да го формулирам? Да, трябва да имаме някаква история само. Трябва да е нещо релевантно към категорията. Не може просто и така. Нали, трябва да има някаква идея цялото нещо. Да, идеята е, че са носени. Доста носени. В смисъл, идеята е да се връзва с категорията, която ти зададе, между другото, защото, честно казано, 80% от категорията ги измисли ти. Така че. Да, ти каза за среща. И за зомби апокалипсис ли? Показа. Зомби, среща с приятели. Да. Добре, ще почваме ли? 60 човека ни гледат. Готови ли сте? Дайте да видя ръчички там нещо. Да. Дайте ръчички. Добре, още не сме почнали. Не можем първа не може без да имаме сникър история в цялото нещо. Ще трябва да поговорим за кецове. Добре, давай. Или искаш, докато показваме може... категория, да ако говорим. Ако искаш, може камък, ножица, хартия. Да. Не, аз ли да почна? Давай ти почвай. Ти си ми гост в момента. Добре. В моя профил. Почваме за битър, нали така? Битър. Ама показваме ги едновременно. На 3, 2, 1. И после ти почваш, да. Чакай. Готов ли си? Защото готов съм. Кръкани, е добре. 3, 2, 1. Добре. Труп, блуд. Губи ти санета. Извинявам, обаче ми извиня телефона. Труп, блуд, Джордан, тройка. Добре. Коя година? Релиза? Да. Мисля, че 2016 и не съм сигурен. 2016 мисля, че... Чакай да го сложа тук да се вижда е такава. Това е, ама не мога да го държа през цялото време, защото ми е на кръката. Добре. Значи, ние с теб имаме лек спор за тройката, да. Как спере. Да. За мен е спере страхотно. Това ми е кец номер 2 любим в класацията на всички времена.
Аз обожавам тази обувка. Не мисля, че има човек, който е фен на Кетсвит и да не обича Джордан 3. Аз не мога да нося. Прекъсвам те веднага. Да. Много ми е неудобен и е един от моделите, които след 5 носения прилича на гъс. Не старее добре. Много обичам, много обичам тройката. Обожавам как старее. Обожавам да я носа. Имам само тази разцветка, за съжаление, True Blue. Исках Каролината да си взема преди, но я изпуснах. True Blue разцветката... Чакай, сега пак ще покажа. Да, държа. True Blue разцветката е кец, който е един от четирите основни OG разцветки, когато излиза през 88 година. Сега съм сигурен, че тук има адски много хора, които разбират от кец, може би повече от нас двамата. Трудно, но... Нали? Има и такива, които... Его е Милер Тимов. Е тук. Да, той... но в същото време има и такива, които може би не са толкова образовани. Това е Тинкър Хетфилд прави този дизайн. Тинкър Хетфилд е ужасяващо важно да знаете кой е. И също така True Blue, заедно с Black Cement, White Cement и кой беше четвъртия, който изпускам в момента? Fire Red тройката. Са основните 4 OG разцветки, които излизат на пазара. Тинкър Хетфилд е ужасно важен човек за сникър индустрията и така. И какво искаш друго да кажеш за тройката? Тройката е... Ще я кажа шведска лаборатория. Да, но между другото много интересен факт за тройката генерално, не само за трубло, с което съм, което битвам жестоко. Много интересен факт за тройката е, че Wings логото, което до тогава е известно за Jordan бранда, отпада и за първи път е показан Jumpman логото. Точно така, да. Да. Добър битър. Добър битър, айде, признавам. Не е лош това битър, нали? Не е лош, не е лош. За битър не е лош. Това е едно вансче. Ванс 2016-та, мисля, че, или 17-та, колаборация с Supreme, където... Абе, много е интересен. Тук има едно розов кутков курдурой. Розово-оранжево. В момента супер тренди цветовете, които още хората не ги бяха усетили, като излязоха тия вансове. И доста лесно успяха хората да се здобият с тях. Тоест не бяха мега хайпнати. Благодарение на Емил Евтимов успях да се го взема. Също той ми го купи и ми го донесе до България от Лондон. Супер. Мисля, че. Или ми го прати. Трябва да видя. Всъщност това са ми единствените Supreme обувки. Okay. И си го ползвам много. Много го ползвам. Карам мотор много. Ванса според мен е точно такъв тип обувка, която да става за битър. Дори да е супер мръсна, може да изглежда много добре. И да е разцепена от носене, буквално разцепена, в смисъл да е скъсана дори, пак да изглежда добре. Единственото важно е да са ви чисти връзките. Много ако е са ви важно, чисти връзките, е. Ако са ви чисти връзките и готино подредени и направени, колкото и тук да е битната подметката, пак стоят добре. Това е. Това е моя пич в момента, така че да гласуват хората в коментарите. Много е субективно, аз не съм сигурен дали трябва да седим и да бориме гласове. Да бе, шегувам се, шегувам се. Обаче, съм страхотен кец. Аз знаеш, че имам отношение и афинитет към Ванс, и професионално, да. И лично. Иска да видя тройката. Покажи тройката пак. Аз с нея. Както коя година пак каза релиза? Малко ми е неудобно. И обаче ето с Nike Air отзад, не с Jordan, Jumpman логото. Много обичам този кес, наистина, каквото и да кажа. Да. Добре, ще минаваме ли? Втори рунд. Готов съм. Ти готов ли си? Втори рунд е Daily. Нали така? Секунда. Точно Daily. Daily, добре. 3, 2, 1. Еха! Много си лош. Много си лош. Добре. Айде, давай. 2016 ли релиз не изглежда лошо, нали? Пазил съм го. Бая, да, добре. Е, ти... Бая е, смисъл, доста е носен. То не добре. Е много... Смисъл, не е пран смисъл да го чиста скоро. Такова, защото мръсничък е.
Какво ти кажеш, друг супер любим кец? Добре. Когато излиза 90-та година, не се е наричала тази 90-та, не се е наричала инфраред, цвета е бил Hyvent Orange. Нали? Okay. Така се е водил. Така се добре. Тази година, както знаете, става 30 години от излизането на модела и се говори, че ще има нов релиз. За съжаление, доколкото разбирам, е доста ограничен, доста лимитиран. Ще много се надявам да сте ни до нас, но за момента... Гадове! Нали. Това е... Мога да нося 90-ка всеки ден, а имам няколко разцветки. Всичките мисля, че са доста фреш. Infrared бие всичките. Позди на Скримо, който направи епизод, мога да гледате Out of Love for Sneakers и може да се запознаете малко подробно с историята. И точно така, Скримо зимата за холидей се очаква, принципно, евентуално. Сега аз не знам точно, не съм убеден. Последно, нещо исках да кажа, 90-ката... Абе, знаете ли, рекламното лице е първото, 90-та година, по списанията е било с някакъв Iron Man, Марк Алън се е казал, победител, не знам си колко пъти на Iron Man, нали. Някакъв, но... Така, слушам те. Ти си? Adidas SC Premier. Много рядко си харесвам кецове на Adidas, но това нещо е супер добра обувка за дейли. Именно за дейли, защото това може да го носиш с анцук, може да го носиш с дънки, може да го носиш с къс панталон. Във всяка една ситуация може да го буеш винаги. Страшно добра кожа, изненадващо добра. В смисъл това кожата, която са използвали за това нещо, аз не съм виждал друга обувка с такова, смея да твърдя. Може би сивия вариант на Калабасаса, който беше, излезе с това Adidas Калабасас, който е на Kanye това. Излезе с много добра премиум кожа, но това нещо е велико. Това съм го носил миналото лято, може би всеки ден. С леко жълта подметчица. Аз съм осменил връзките, съм сложил и такива едни пак жълто кафеникаво оранжеви, за да не ги завързвам, защото са малко по-къси. С кожена стелка, вътре всичко е кожа. И това нещо за дейли, според мен, е една от най-великите непретенциозни обувки, която с всичко върви, както и да я сложите. Изглежда впечатляващо. И всъщност формата е много странна, като я погледнеш отгоре, защото дори като я купиш първоначално изглежда много широка, тук изглежда много, много носена, т.е. формата не се променя дори 200 пъти да я носите и така. Страхотен кец. Наистина, миналата година в Adidas като цяло наблягаха много на комуникацията на този модел. Спомням се, че цял Берлин беше в плакати, постери, печатни материали именно на твоя. Много е странно, че той има суперкорт, има и SC Premier. Това е SC Premier, не е суперкорт. Което не ми отне време да видя разликата. SC Premier е точно нещо, което и мене наистина най-много ми харесва. Да, много е добър. Добре, продължаваме. Три за клуб. За клуб. Да, добре. Една секунда. Чакай да си... Да, чакам. Подготвен се по начин, че наистина моята логика трябва да... За клуб? Да обяснява. Добре. Добре. Готов ли си? Ти броиш. 3, 2, 1. Ай сега да видим. Jumpman over Jordan. Този твой кец ми е блян. Тази разцветка е велика и е вау. Добре, да почна аз? Почвай. Easy Boost 350 Zebra. Първо искам така да кажа мерси на Венката едно време, когато Foodcore стана Easy Account и всичките Easy дропове бяха и те продължават да са на рафъл. Венката игра за мене и ми е спечели. Love you, bro. Thank you very much. Кой е релиз? Първия релиз? Зебра? Първия релиз на Зебрата, да. Това е първия релиз на Зебрата. Точно така. Да, яко. Това беше разцветката, която заедно с Scream са ми двете любими. Обожавам Зебрата като разцветка. И бях в началото бях много скептичен, защото беше съвсем нов силует. Аз си спомням даже
една от първите ми срещи в Adidas, в офиса на Adidas, една поръчка, която правихме с Дидо Стефанов, поздравя Дидо. Бяхме заедно на летище София и точно докато очакахме самолета, за да заминем в Истанбул за среща на Adidas, изтече първа снимка на 750-ката и си казах, уау, тя е много странна обувка, нали? Много не точно това, което очаквам, особено като си има предвид работата на Kanye в Nike. И след това, като излезе това и си казах, уау, нали, кефи ме почетил всякъде като ъгъл. Казах си, че в смисъл отгоре ми е като някаква дънна риба. А разцветката, специално за зебрата ми е любимата разцветка, както споменах, а също така това е едно от най-удобните неща, които сте носили. Наистина от факт. Ако да. Имате такива предубедени сте към Easy Boost 350, със сигурност би ви казал поне пробайте някой път, защото наистина обувката си струва изключително удобна. Mm-hmm. Изключително. Кой ще да ти кажа общо взето за друго? Абе, за клуб, защото първо е удобна, второ изглежда атрактивно и не на последно място Kanye е един от най-важните хип-хоп артисти на всички времена. Аз обожавам Kanye, въпреки че нали, поведението понякога е, неговото поведение понякога е под въпрос. Но албум като Graduation, например, един от най-въртяните в колата ми и на iPhone ми за всички времена, сигурно. Така че, да, това залагам за клуб. Добре, аз съм Торо Бравото, защото е четворка, класика, велико. Червено, доста удобна за цяла вечер на крак и е флаши, червена. Екстра. Така, може би... Абе, не знам колко... Значи, тук има вече споровете, защото на други места, освен в България, с кец в клуб не биха да пуснали. Трябва да е нещо, евентуално, може и да влезеш се и такова нещо в клуб. Не. 2020 година и 2019. Има още, бе. В Штатите има проблеми за това. Примерно може, с Джордани. Да. В България няма Штатите има... Да, в България въобще и Самсунг влизат. Така че... То това ми е официалния и влизаш. Да. Добре, оставяме четворката тук. Жестока четворка, башче. Да, много, много ми харесва и на мен. Чек, сега да видим. 4, флекс. За флекс, добре, аз едното ми за флекс не можах да го намеря. Но едно друго имам тук. Имаш две за флекс? Имам. Добре, за флекс е най-любимата ми обувка на всички времена. Наистина най-любимата ми обувка. Обувка, която всеки път, като я погледна и си казвам, леле, колко красива обувка. И аз не мога, наистина. В смисъл, това ми е обожавам тази обувка. Ако мога да нося един кес до края на живота си, би бил тази. Добре, сериозно твърдение. Добре. 3, 2, 1. Яко. Добре. Супер. Давай пак ти. Говори. 89-та White Cement четворка. За мен този кец няма един елемент от него, който да е и да не е перфектен. Всеки панел, разцветката, абсолютно всичко ме кефи ужасно много. Излиза 89-та, както споменах. Това е Nike Air отзад. Не Jumpman логото. Ами, да, не знам, повечето от вас сигурно са запознати с четворката White Cement и в популярната да. Култура какъв отзвук има. Spike Lee я показва в как се казваше неговия филм? Do the Right Thing, нали така? В Do the Right Thing беше кеца, освен това... Аз между другото не съм гледал никога този филм. Гледай го много добър, много интересен. Да, е много важен за популярната култура и за стритуер културата като цяло. А в същото време Spike Lee прави реклама тогава с Джордан. Джордан прави луди забивки. Spike Lee казва, виси на коша и казва това не го можете и не мога да го направите, но пък можете да. Това и показва точно White Cement четворката. Да, велики кес за мен. Това е най-великият кес на всички времена. Hands down. Не мисля, че моето мнение не мога да бъде променено. Тази четворка, тя ли беше за пръв път с този циментовия принт? Къде беше за пръв път циментовия принт? Поправете малко греша. В тройката имаш циментов принт или този елефант принт? Тройката... Не, елефант, той е различно. Елефант и циментовия е различно. Но както ти споменах, тройката, когато излиза True Blue, излиза White Cement, излиза Black Cement. Окей, добре. Да. И така, Undercover-че,
Чичо ти Джун Такахаши. Супер добра колаборация. Аз се показвах и в Накрак. Тогава всъщност за първ път ги обух. Доста подценена. Или може би страшно много са наводнили пазара. Или проблема е, че излезе с Сакай по едно и също време и хората им хареса повече Сакая. Но според мен това е супер велика обувка. За флексване е много яка, защото е такава ярко-жълта. Има някакъв хайп все още в нея. И така. Много ми харесва. Много красиво, затова, много макефи. Затова се флексвам. Разцветката е много, наистина много яка. Черната също е много яка. Черната не си я купих. Не съм ти виждал на живо, много искам някакъв път да я сложа да я видя. Ами добра е много. Детайлите, материалите, които са използвани, тая рошевата тук материя. И това пластмасовото нещо е много странно, но е яко, удобно е с него. Да. Добре. Джун Такахаши, ако искате повече да чуете, гледайте на крак. Там съм говорил за това. До къде стигнахме? Така. Битарите ги разменихме. За спорт ли разменихме? Да. Сега да си намеря моите. Спорт. Чакай, между другото, в битър мога да покажа още нещо, което супер много ми харесва, което още не съм носил обаче. Искам да покажа ей това. Опа, скъсах кутията. Но, е така ще го покажа и то ще стане я. Ей това. Това е един български бранд Delirium. Не знам дали си попадал на тях. Разбира се, познавам учетата. Но е велико. Велико да, е. Да. Това е май последното им, което излезе. Някакви чушки. Забравих как го бяха кръстили. Вътре стелката е супер яка, рисувана. Материалите отгоре, защото преди малко, като казах всъщност за рошеви материали, седих тук за този велур, който са използвали. Такова нещо, братче, аз не съм виждал на друга обувка такъв велур. И такава кожа. Тук е страшно. И това нещо е такъв ultimate beater, защото аз съм виждал разни пиянки да ги носят по един месец. И няма да споменавам имена. Обаче доста яко и е българско. Това също е много яко. Поздрави на Емо Сенси, Масенси и на Инчев също. Всичките там, всичките замесени в този бранд. Чакаме. Ето да ще им покажа, нещо. Ще им покажа пак и това. Deliriumbrand.com. Да. Без Лики, ето. Delirium. Пуснете още нещо. Не оставите да. Само с това, което може... Дори... Тук има разни надписчета. Кутията няма да ви показвам, защото дъщеря ми я нарисува. И тук има къстъм. Следи от кафе. Къстъм кафе, да. И чакай, да. Спорт, чакай да си го намеря, че е тук някъде отстрани сложен. Аз само ти кажа, че със спорта... Чувам. Аз съм със слушалки. Леко ще издишам, не можах да намеря кеца. Всъщност дава нищо? Го на тъста. Но ще разкажа за кеца, който първо много обичах. Флексвах с него, даже, до някъде. Но спуках го от носене. След това малко тренирах с него, защото е другия най-удобен кец имам в живота ми. И аз не знам дали не говорим за един и същи модел. Много е вероятно да говорим. Това ще е много смешно. 3, 2, 1. Близо. Ultra Boost е моя. Белия Ultra Boost OG. Взех си го. Дадаха ни го от Adidas преди няколко години. Жесток кец. Страшно добре изглежда. Истината е, че бях маркетинг жертва. Голяма покрай този кец. Първо, защото го видях на... Чакай да покажа. Ей тази снимка. Ое, да. Видях го на Кание и си казах колко много ме кефи силуета. Просто отвратително много. Като го сложих и си дарах сметка, че аз наистина това е едно от най-удобните неща, които някога съм слагал. Жестока обувка, супер удобна и в същото време не знам какво да казвам, че жестока обувка, той самият той цъкаше, както виж и по концерти и какво ли не. И то всички, където Емо го написа, всички го видяхме на тази снимка. И също, Ренесанса на Адидас. Ренесанса на Адидас. Да, въпросът е, че наистина това ме накара да пробвам тази обувка и жестока от всякъде. Съдиха се до преди време Adidas и Puma за технологията, за Boost технологията. Най-смешното е, че Puma спечелиха делото. Така ли стана? Защото са го ползвали преди тях.
Да. Ми не, то технолог, просто патент е техен и там знаеш как, какво точно. Но да, общо взето... И така, това е първото NMD с този OG цвета. Аз го взех на втория дроп, на първия не можах да го взема и го взех от Food Court, между другото. Там ми го бяха запазили. Yay. И съм го пръснал от носене. Едно цяло лято, почти всеки ден. И от тогава той вече изглежда ужасно, между другото. Тук това е пожълтяло цялото нещо, сигурно се личи. Тук това е леко избеляло. И всеки фитнес, всеки път, като отида на фитнес, го нося. Все още ми е страшно удобно. И така. Знаеш ли, аз не съм имал NMD, взех си NMD XR1, който беше малко по-различна визия. По-твърд е отгоре малко. Caged. Ако слушаш, да. Caged, много ми хареса, много ми беше удобен. NMD-то, нещо на мене не ми беше много удобен. Не чувствах сапорт на крака, сякаш ми шаваше крака и нещо не можах да свикна с... Не можах да свикна с момента. То трябва да се свикне, защото аз за първи път, като го обух, си мислех, че няма как този еластик да ми държи крака. Обаче в същото време го държи много добре. Да. Просто трябва да го поносиш един ден и да го усетиш. Определено при хора, които имат някакъв проблем с стъпалата си, ако имат счупена костица някъде или нещо, което винаги им е убивало обувките, това е решението. Определено. Защото тук нямаш нищо, което да ти притиска крака. И в същото време ти го държи на място и е много удобно. Да. В смисъл, един от най-хапните кецове последните 5-6 години беше точно NMD в точно тази разцветка. Аз си спомням, че на Ресел беше някаква страшна лудница. В началото да. После прекалиха с цветовете. За съжаление, повечето цветове, които пуснаха, бяха невъзможни за носене. Ужасни неща. Да, модела до край и да. В момента NMD почти не се... Има много малко разцветки, които пускат. Аз, нали... Така... Както се казва, попресолиха манжата с NMD. Стигнахме пета точка от нашето нещо. Сега пак мога да кажем на хората още какво правим новите, които са влезли. Правим Sneaker Battle с Никола. 10 категории, които изброяваме. Любими наши обувки във всяка категория. За спорт, за дейли, за клуб, флекс и битър. Това минахме, тия пет неща. Двамата с Никола. И шеста категория за парк, лека планина. Добре. Тук се е малко смешно. Секунда, аз да си намеря. Моята логика каква е? Понеже категория 7 е планина, аз имам много сериозно отношение към планината. Добре. В категория 6 съм го мисля повече за лежерен следобед в летен парк. Да. Флекса не е най-важното нещо за мене. Въпреки, че флекса винаги е важна, I guess. Но, 3, 2, 1. Яко. Добре. Давай. Ванс, колаборация с Old Future. Моят човек Бондов ми го прати този, защото много се кефех. Аз много давно имам отношение към Ванс. Ако следите Контрабанда, имате идея, че аз се занимавам и с маркетинга на магазини Контрабанда. Знаете, че Ванс е един от водещите ни брандове като селекция и не може без Ванс в... даже ваше почне с Ванс. Не може без Ванс в гардероба. Поне един. Аз имам доста по обясними причини. Въпреки, че носих рядко Ванс, трябва да съм честен. Жестока разцветка. Жестока разцветка е много удобен. Да. Аутентик е много удобен, много лежерен. За разходка, за туалетите, за... Той с тая меката стелка ли е? Или с не? С меката стелка е, да. Да, супер. Той иначе е невъзможно. И е, също така, искам да кажа, че Tyler и Old Future, първата ми среща в Ванс, която бях в Милано, точно тогава представих Old Future като ендорсант от бранда. Да. Той сега е в Converse, както може би повечето от вас знаят. И
Доколкото знам, се кефи там много, защото му дава цялата свобода да прави каквото си иска. И да, да. Жестока разцветка. Мисля, че Фет Джо обичаше да ближи кецовете и подметките. Той ли обичаше? Да, ще го направиш ли? Не, няма да го направя. Носил съм го 2-3 пъти. Сега да, не е много най-адекватното. Като... Но жесток кец със сигурност и една от най-хубавите разцветки на Ванс изобщо е тия донати тук на Тайлър. Да, бих ги взел за дъщеря ми. Да. 43-ти номер са иначе би ги... Nike Air Terra Humara. Това нещо на всички мина под радара, но това нещо всички ще искат да го купят до следващата година. Съм убеден. Една скоба, извинявай, баш, че ще прекъсвам. В момента има една от разцветките, имаме в Foodcourt и тя е на Virgil, наскоро беше пусна снимка. Беше публикувал и той една снимка, да. Ето и Емо са хили и съм убеден, че точно заради тази снимка на Virgil в момента в StockX цените са им скочили два пъти. А при нас седи, никой иска да купи, какво става? Ами върху, че ACG история, айде са. Да. Това е инфлуенсърството. Ето някой. Дядо му са бил хайп, но ги бил взел. Кажи, тати. Ела ми да те покажа, тук аз съм с дъщеря ми. Тя носи камъни. Аз съм в офиса, много искам да покажа си на ния, но не мога в момента. И за мен това за такъв тип разход... Чакай, не те виждат камъчета. Ох, ето седни сега тук. Да. Ай, сега отиди при мама, за да мога аз тук да набия чичкото до край. И така. Накатав си нещата. И така. Недооценена. Аз го казах няколко пъти. И така. И не е dad vibes. В никакъв случай не е... Това не е dad shoe. Това не е dad shoe. Това е track shoe. Или как да го кажа? Трек. Всъщност. Искам само да ви кажа нещо... Нещо искам да ви кажа, и то е свързано с това, че едно от най-ужасните неща в живота ми е туристическите, те наречени туристически обувки, мраза много туристически обувки. Да, това е алтернативата. Това е алтернативата. Аз не мога, знам, че има някакви хора, които би... не могат. Добре, искаш ли да минем тогава, къде стигнахме? Аз сняг. Много интересно, какво се приготвя за сняг, защото тук в пример има твист. Има един твист. Ами, чакай. Да взимам ли? Чакай, за сняг ли стигнахме? Не. За сняг сме. За сняг, да. Това е, че аз този път не мога да си покажа моя, защото не можах да го открия. Но давай. Чакай. Три. Чакай. Чакам. Всъщност, чакай. Ще го сменя с нещо. Добре. Давай първо ти тогава. Чакай. Три. Добре. Две. Едно. Давай. Кецове трябва, кецове! Не! Дай да отида да взема. Така, много хора, които... има хора, които знаят, че ми викат белия. Белия ми викат заради списание White Room, което правих между 2002 с приятели до към 2010. Беше за сноуборд. Карам сноуборд от 20 години. Последните няколко години заради деца, жени и така нататък много по-малко. В планината на сняг се ходи с това. Дори да не си сноубордист, градски сняг. Когато го сложиш на крака. Градски сняг. Ако не си... Да, ако не си... Това за какво си... Това сноу камуфлаж ли? Сноу камуфлаж. Това е за градски сняг. Нифа влезе от 100 км. Жесток кец. Трябваше да го покажа така иначе. За градски сняг е това. Да. Между другото, наистина нося шестици. Най-вече нося тая ниската хром 6. Хром шестицата я нося на сняг. Тая шестица нося на сняг. Черния инфраред не съм го вадил на сняг още. Малко ми е, нали. Обаче и това нещо. Анелия, здравей! Анелия, говорим си за кецове. Само искам да ти кажа, че аз съм споделил и преди. За мен е, понеже не обичам Джордани, ниски версии на Джорданите. Виждали сме доста през годините и на 11, и на петица, но шестицата е единствения нисък Джордан, който мене ми харесва. Така, седи ми, лично мое мнение, седи ми хубаво, седи ми добре. Това съм ти го казвал и друг път. Да, жестока, да. White Infrared, шестицата е жесток яц. Но и между другото... Моя бие, защото... Е за сняг. Защото, да,
смисъл. Аз искам да, аз мисъл, не знам дали някой от вас знаят, 32, бранда, който седи за този, за тази сноуборд обувка, е част от Soul Technology, една фирма, която има под шапката си Etnis, America, S, скейт брандове, които са изключително познати и у нас. Това е последната компания, която е голяма скейт компания, която не е листната на борсата. Собственик е един бивш скейтър, който е вече на около 60 години, казва се Пиер Андре. Имам честа да го познавам. Супер голям пич, супер готин бранд. През последните години страда по обясними причини, но 32, ако някой от вас кара сноуборд, по-добра обувка от 32, никога няма да намерите. Това специално е 32 Light Double Boa за мързеливци. С Double Boa. Никола почна да продава вече. Отплеснах се. Да. Отплеснах се, но факт. Това иска да покажа. Като ми кажеш, следващото ни е за... сноуборд, не мога да не ти покажа това. Ще грях да ти покажа нещо друго. За среща. За среща, да. Готов ли? Осма категория. Да. Да, чакай. Никола каза. Надя ми се кара. Кога ще ходим на среща? Ако се срещат. Дано да мине вируса и ще ходим. Виж, Емо какво е написал. Да, 3, 2, 1. Махнах, понеже, извинявам се, 11-ка, Jordan 11 е известна допреди няколко години като Columbia, в момента е известна като Legend Blue. Да. Махнах връзките, защото ги чиста. Съжалявам, че не успях да смогна за днеска. Tokets ми е един от любимите. Жестока разсветка. Общо взето, пак една от OG разсветките, заедно с Бред и с Concord на 11-ките. И без страшно. Значи 2011 години. Да, кажи. И ти би излязал на среща с Jordan 11-ката. Това е кет за срещата. Има история. Има история. Първо, че според мен костюм мога да сложи с 11-ка. Всеки знае това. Второто е, че хайпа около тази разсветка беше безумен. Аз се спомням 2014 година. Побяха поводяли човек сторилист. Беше изкупен бързо навсякъде. Спомням си, бяха някакви жени, малко гето жени, верно. Обаче пускаха такива, искам тази обувка, ресел, парите ми трябват, защото трябва да купя бейби формула с ресел парите, нали, бла-бла-бла и така нататък. Бях се отказал, много исках, обаче не успях се добъра. Разхождах се. Ето, виж, ето го коментара. Добре, че сте женени с тези кецове на среща. Кажи какво му има на това за среща. Поздрави. Ето това, печели за среща. Ето добре, това е. Добре, това чак, е. Си добър, ти не мога оставаш. Чисто си Ралф, чисто бяло. Мога да го оближа. Не мога оставаш. Не мога оставаш да довърши. Хубаво, че ми викат белия, но това е, това е обувка White shoes make me happy. Това е абсолютен факт. Тази разсветка за мен е жестока. Спомням си, че случайно намерих в Солон, когато беше sold out абсолютно всякъде. Бе в магазина на Nike. Последна бройка, моя номер, 43-ти. И тогава толкова бях щастлив човече. Жена ми тогава ми я купи Мерси Биви. Закъснял коледен подарък. И 2014 човече. Това е... Спукал съм и от носене и още е в супер добро състояние, освен че трябва да е поичиста. Малко, ма то си казах, че общо за това трябва. Минаха 6 години от 2014-та, бе. Ти от ли си? Минаха 6 години, страшна работа. Ужас. Да. Добре, добре. Айде. Ей, те с Джордани винаги ли бият да го еба? Трябваше и аз само с Джордани да... Ама виж сега, то аз просто съм много голям. За мен ретро баскетболните обувки са изключително важни. И сега ще ти покажа защо с следващия кец, между другото. Готов ли си? Добре, чай сега, аз се двумя сега какво да покажа. Абе, ти не си, съм си взел, аз... Взел съм си няколко опции. Okay. Пошли за всичко, всъщност. Но, okay. Айде. Тук да знаете, да, сега, пипам, това го носа. Това го носа. Да. Това го носа супер много, ще го покажа, така или иначе. Правим го. Готов ли си? Да. 3,
Чакай. Една секунда. Айде секунда, зиби. Виж коментара. С обувките от женати на среща ще ходиш. А? Не бе, то просто за да има категория. Жестоко. Готови си? Добре. 3, 2, 1. Добре. Бар ти гада. Айде. Добре. Нека да обясня. Аз имам сантиментална история с теб. Ще обясня. 96-та година тренирах баскетбол. Много сериозно. Дръж ги в кадър, Да. Много сериозно. Обожавах да играя и бях в училищни отбори. Си спомням, че имахме междуучилищно състезание. И едно от момчето тогава дойде с токец. Мен ни падна ченето. Нали? Нашите нямаха пари да ми го купат. Аз играх с един бранд тогава, бил съм 14-96, играх с един бранд, който беше актив, се казваше. Мисля, че беше турски, не съм сигурен. Бяха удобни и изглеждаха читаво, но бяха изпирирани от други модели. Anyway, нашите имаха пари да ми купат knock-off, не knock-off, а Super Wash Fake, който се разпадна третия ден, обаче вместо Air пише Шария. И този кец ми беше много дълго. Рия. Да. Рия, жестоко. Рия. Много дълги години. За мен това беше наистина блян. Обожах този кец. За мен е изключително важен. 96-та година от 72-10 сезона на Чикаго. Скоти Пипан играе с този кец. Между другото, като каза Скоти Пипан, готов ли си да покажа нещо? Само една секунда. Пипан единица. 97-та година. Той кец е OG. Той не е обуван нито веднъж. Купува на 97-та точно. И не е слага нито веднъж. Моят човек пилето, поздрави пиле, ми го подари. Спирам лайфа. Преди време. Thank you. Fucking awesome, Скоти Пипан. Скоти Пипан up tempo, Скоти Пипан тук и такива неща. Да. Това е дънкче. Извинявай. Да, извинявай. Защо с момчетата? Защо с момчетата? Има обяснение. Никога не съм срещал жена на този свят, която да харесва темпото. Никога. Никога не ми се е случвало някой жена да каже това. Винаги се казва, това е най-грозният кец ever. Ей, така ще ти кажа и за 11-ката. Сината. Жените, аз съм забелязал, че всъщност не съм срещал българка, която да харесва 11-ки, ако трябва да съм честен. Да, факт. И това го има. Изглежда им като твърде, може би такава, как се казва, перформанс на баскетболна обувка. Предполагам. Да. И така, ти си. Дънчето се върна много сериозно. Трави Скот вече ударе точката на това. Цените там скочиха брутално. Нови релизи има, които за съжаление са още по-лимитирани, отколкото там 2006-2007-2008, което означава, че трябва да си много по-трудно може да купуваш дънкове тогава. Аз това го взех преди едно известно време. Купен е от някакъв аутлет. Аз го купих от човек за никакви пари. Доста ограничен, между другото. Аз съм го показал и в накрак. Там може да видите още за него. Супер класическа разцветка. Бял с това вачета тен. Кожата за излизане, мъжко излизане, дънка е правилната обувка. Много е яка. Харесва ми. И в момента ми, в момента ми е доста любим. Не успявам да го нося по явни причини. Тук носим само Анцуз и между другото Air Max 90. Една сива 90-ка нося много. Аз знам. И така. Това, което Wolf Grey да. Се бъдеше. Wolf Grey 90-ката и аз спокоям относене, защото супер лесно я обувам, лесно 90... я събувам, лесно я чистя. Ужасно удобни са 90-ките. Аз спомням, в един момент бяха силно най-репликираните обувки някога. Но да, какво стигнахме последно? 10 зомби апокалипсис, а? Да. Чакай. Добре. Чакай. Чакай, зомби апокалипсис. Аз съм готов, когато кажеш. Добре, аз го избрах това заради, да, възможностите да бъде битър, лесно обуване, лесно събуване. И бързо бягане. И бързо бягане.
Ама той трябва да е здраво нещо, не може само да бягаш. Тук не можеш с рънър. Трябва да е нещо много здраво. Чай сега, ти оправи се. Добре, добре. Ще видим кой ще оцелее на зомби апокалипсис, брато. Добре. 3, 2, 1. Oh, shit! Добре. Добре, давай. Добре. Даже бих ти казал, давай ти. Ами това е един лилав дънк, който ми е супер стар в колекцията. Не съм го носил от години. Обаче сега като се върнаха и станаха толкова хайпнати, все повече взе да ми харесва, между другото. Даже му забравих имената, какви бяха. Обаче е с такъв гъм подметка, която е също супер модерна в момента. Ярки връзки, които са супер модерни в момента. Такъв елефант принт. И все повече взе отново да ми харесва. Явно съм голям хайп бист и аз. Но и си мисля, че е доста подходящ. Днеска се стоях в гардероба и се чуех какво да взема за зомби апокалипсис. Мислех си Тимбърленд. Обаче се замислих, че Тимбърленда, като ходиш, той е много шумен. И зомбитата ще чуват. Слежаш? Ма не мога да тичаш бързо. Добре, зависи за кои. С Тимбърленда не мога да тичаш бързо. Зависи кои зомбита. Дали бавните? Или ти кои от зомбита? 28 days later, дето са в сприт. Те са ужас. Или, значи, ако е 21 days later, е това. Ако е The Walking Dead. The Walking Dead е той е Тимбърленд. Е такъв. Okay. Да, класически зелен. Да мога да им чупиш съгласен главите. Но за тичане е това. Тоест, ако е 21 day later, е това. Да. Говорим за каруто сега. С каруто. А ти знаеш отношението ми към този бранд. Финландски бранд, това 100 и кусур години. Аз много говоря за него обикновено, защото ужасно много ме кеви, специално този модел се казва Fusion 2.0. Ужасно много ме кеви като силует. И отгоре, отстрани, отзад, от всякъде човече. Изключително удобни. Изключително слагаш, точно както казваш ти. Слагаш, смисъл, слагаш, махаш, тичаш, бягаш, ходиш. Жесток кет. За тези от вас, които не знаят, те продават логото с трите линии на Adidas. Да. Мисля, 60-те, трябва да проверя, защото не съм сигурен. Ще те години го продават на Adidas за някакви символични, примерно, да кажем, еквивалента на 2000 евро и каса Single Malt Whisky. Но жестоко. Това е със Zoom. Ако между другото, понеже тук е много малко познат и понеже Fusion струва е в ценовия клас на Air Max 90, много малко хора искат да си купят тази обувка. Искам да ви кажа, че си заслужава от всяко, особено ако искате да сте различни. Когато влезеш в Overkill, примерно в Берлин, на първите редове имаш ужасно каро. Така че бранд, който от всякъде заслужава да му обърнат внимание. И така. Да. Това не се води SB. Води се Zoom. Какво? Питат ме дали дънка се води SB. Води се Zoom. С тънък език е. Обаче има Zoom на подметка. Да, на това на стелката. Много е яко. И какво ще да казвам? Може да зомби апокалипсис с Тимбърленда? И така, въпроси имате ли? Така. Чакай, че точка как въпроси имате ли, Емил изкочи с някакъв тук един. Слушайте. И нещо да кажа само, дето е вече available в фудкорт от днеска. Първо е това, което аз ще бодна, защото обичам тройка. И е много фреш. Е, тройчица. Виж, Емануела носи нещо. Това е жесток кет. Виждал съм те да караш много мотор с него. Да. Това също ми е бита. Аз се двумях дали е това или това. Всеки кец в един момент става битър, брато. Това няма как знаете. Между другото, хората няма как да знаят, обаче едно време, когато мислих името на Food Court, в един момент си мислих дали не е добра идея да се казва Beaters. Кефеше ме много как звучи. Пък и всеки кец е битър в един момент, особено ако го обичаш и го носиш. Не мога да ги пази. Вътре е хората, които продават по бели потници. Слышаш? Life beaters. Life beaters. Да. Да покажа още нещо за финал. Давай. Ще го има. Една секунда. Ти такъв плъгваш неща, които ще идват в магазина. Това имам 4-6 от него, нали?
Чакате. Ое, идвам веднага. Знаеш кажи кога на хората. Не е нужно да обяснявам. Ще има ли рафъл или first come, first served? First come, first served, сигурност. Няма да правим този път рафъл. Яко. Кога? Така? Кога и къде? Какво? Ще бъдат пуснати. Фудкорт. От преди 2 часа е в фудкорт, обаче фудкорт затваря в 6, работното време е 11:06. И така. Яко. Поздрави на Kings Kelvin Chito. Той се кефи очевидно много на Pine Green. Наистина много як кеф, човече. И така, Мимай, баше? Дай да покажем това, бе. Имаш ли онова, дето и двамата имаме еднакво? Виж какво казал мутавчийски. Няма да има first come, first serve. Ей, сега ще покажем и това. Емануела иска да покаже и това. Тя ходи и извади. Окей, Tailwind-а. Supreme Tailwind. Tailwind-а Supreme-ския, да. Добре. Добър кец. Да. И аз искам... трябва да покажа... В теб ли е това ASICS-че? Не. Забравяй го. Да. Но поздрави и благодарности на ASICS България, че ни дадаха да. Плазния такива с баш. Аз даже моите ги сложих веднъж. Аз не съм ги носил още. 30-та годишнина. Да, трети. Едно ванче показва тук бебешко. 300-та годишнина на Gel Light тройката всъщност. И това е страхотен модел. Супер са яки. Леко са неносяеми. Ти не знам с какво ги носи, как ги носи. С бял чорап. Да. Но много ми харесват. Много с бял чорап прозрачната предница създава... Да, тук са прозрачни. Имат всякакви детайлчета. Доста добре са направени, между другото. Тук в коментарите имаме разни много фенове на ASICS, аз знам. Ще ги има и във фудкорт, нали? 100%. Чакаме ги. Чакаме ги, но това, което ще има сега, е съответно от чорбаните. Между другото, още нещо, което не мога да ви покажа в момента, но ще го има в фудкорт уикенда също. Jordan 1 Meat Special Edition Milano. Разцветката... Жесток е това. Да, материалите са зверски. Знам, че общо взето повечето от вас най-вероятно ми да не има особен приоритет. Вече е мина. То зависи от дизайна, братче. Зависи, да. Зависи как са направени. Има Мида, много яки. Мида обаче ще започне да го лимитират също жестоко много. И отгоре на всичкото е поздрави на Боги, Милано Генг. Мида, както и с теб сме си говорили, Джордан по-скоро игра в мид, отколкото в хай. А този мид специално Милано е... В смисъл, трябва да отидете да го видите, да го пикнете, да видите материите, да видите цветовете и така. Жестоко. А пък аз преди малко, между другото, за сняг съм объркал. Нищо де. Ето и това нося ново на сняг. Аз имам... Тая петица. Metallic Silver петицата, White Metallic Silver, много я нося и доста я самия. Доста ми е битнал ап. Ами тази също, както виждаш, тя е от 2006-та. Но изглежда много добре. Като е чиста, пожълтяла да. Яко, навсякъде. Тук малко се е загубила боя. Между другото, ако някой, който реставрира боя на кецове, имам тук в коментарите, hit me up да направим нещо за... Защото на тройката трубло, която показвам най-началото, малко лака, синия лак на места ми се оберил. Те падат, за съжаление. Няма. Да. Но то може да бъде възстановено. Да. И така, добре, май да приключваме, а? Да, добре са нещата. Благодаря ви много, че ни гледахте. Бая народ ни гледа, май, а? Ами, май стигна до 100 човека по едно време, което е супер. Благодарности. Надявам се... Ако някой друг прави батъл, да ни тагва и да ни, кара, да ни кани да гледаме. Ние мога да направим нов батъл, трябва да си измислиме нови. Поздрави на Наско от Nike. Мерси, че гледаш, бро. И да. Ще направим пак батъли. Да. Голи. Колко голи?
Ботомлес. Такова... Сега никой не знае дали не сме голи надолу, сещаш се? Не, слушай, точно такова butt naked on foot, ама butt naked edition. Баш, какво правиш по дяволите? Хубаво, брат, приключваме. Спри овреме. Айде, кой ще прави следващия батъл? Да го обявяваме. Живи и здраве. И да ми пазиш пайнгрина. Пази ти пайнгрина, няма как. Айде, на здраве. Айде. Айде. Чао.